Колко решения в живота ти са всъщност твои? Велики четвъртък е и тази година решавам да направя нещо различно. Да купя яйца с бели черупки и да ги боядисам днес, а не в събота. Обикалям магазините без успех. Накрая намирам онова, което търся в кварталния магазин. Прибирам се вкъщи, отварям ги и какво виждам? Че не са български. Отпред пише пакетиране във Велико Търново, а отзад с дребен шрифт страна на происход Украйна. Нищо против да им помагаме с каквото можем, но се замислих, нямаме ли кокошки в България? Вадя счупените яйца и ми просветна следното. Същото е и с книгите. Има изключително много добри български автори, които са написали романи. Съвремени и интересни, без капка комунистически полъг в тях. Но хората просто не знаят за тях. Защо? Защото както аз направих с яйцата, повечето хора влизат в книжарницата и вземат първото познато. Американско, популярно. Не, че то е по-стойностно. Просто американците са закърмени с маркетинг. Истината, не купуваме най-доброто, купуваме най-добре рекламираното. Може би за да се преборя с това, написах роман и го оставих да намери своя път. А сега погледни ситния шрифт и ми пиши. Коя е страната на происход на твоите яйца?